Здравейте, уважаеми зрители, с поредното издание на предаването Кота Спор. Днес в студиото е една от легендите на нефтохимик Станимир Димитров, с който ще разговаряме за буреносните събития, които се случват в клуба в последните седмици и месеци. Събития, които не водят поне до сега до нищо позитивно, въпреки че има анонси за ново ръководство, за дори нови собственици. На този етап обаче ситуацията остава критична. Станимир, здравей. Здравейте. Според тебе, ти всъщност имаш оферти да поемеш отбора. Каква беше причината да откажеш? Значи, първо искам да кажа, че не съм дошъл тук, общо взето вече съм извън борда и да дойда да плюя, нали, по стари, нови ръководители, общо взето дали съм от тази месъл. Конкретно въпроса, да, имахме разговори с ръководството, беше ми предложено поста старши треньор, но на последния разговор, който проведохме, просто бюджета, който беше предоставен. Значи тук искам да подчертая, че даже не се е стигало до разговор за моята заплата. Говоря бюджет за футболисти. Този бюджет, който ми беше представен, не отговаря на моите виждания за развитие на професионален клуб. Може би бюджет, който беше предоставен, беше на ниво В група, 5-8 място, нещо от този род. Не искам да изпадам в подробности, но пак ви казвам, че основното нещо, бюджета за заплати, да, просто. За заплати на футболисти, да, именно. Чрез този бюджет аз прецених, че не че не мога да се справя, аз мога да събера футболисти, но и на тях казах. И тук мога да кажа, че аз не съм такъв човек и да просто да направя отбор, който да пътуваме по 7-8 часа до Радомир или до Монтана и да замисля дали ще падна с 3 или с 5. Затова просто казах, че аз с това, което ми предостана като бюджет за заплати на футболисти, няма как да направя боеспособен отбор. И това беше основният мотив. Пак казвам, даже не се е коментирало моята заплата. А каква беше цифрата, която ти дадаха за заплати? Да, че конкретно цифрата беше от порядъка между 13 и 14 хиляди нещо от род. Значи сами може да се представите, за около 20 човека това е... Това е минимална. Долу горе, да. Той така беше разбит бюджета, минимална заплата, плюс там други неща. Общо 20 е санитарния минимум, за да има някакъв отбор. Просто пак казвам, че с това, което ми беше предоставено, аз прецених, че няма как да събера боеспособен състав, който да... отбор, който аз съм далеч от мисълта, че трябва да сме... да се борим за първите места, нали? И да търсим място в първа лига с това нещо, което беше предоставено, но точно обратното, че ние с този бюджет щяхме да станем боксова круша и и общо взето да бъдем спаринг партньор на другите отбори. Само бюджетът ти беше мотив да кажеш? Общо взето, това е основното, което беше като бюджет. Даже ние много закъсняхме с самата организация, като даже мисля, че днес е насрочена първа тренировка. Сами знаете, че другите отбори вече изиграха по 2-3 контроли. От 2 седмици те почват в 3-та седмица са в тренировъчен процес. А ние ти първа ще се почва днес първа тренировка. Това е другото. И ако върнем така лента назад, може би когато беше пандемията и спряхме да играем, нали, смисъл нямаше мачове, ние събирахме така 2-3 пъти с ръководните фактори, коментирахме май, април, май, април, 3%, 20%, платена, неплатена. Неща, които бяха не че са маловажни, но по-важното беше какво се случва в момента, юни-юли. И на въпроса ми, хора, разберете, че юни-юли са по-важни месеци, казаха спокойно всичко по реда си, но юни дойде, реда, общо взето, неподготвени бяха ръководителите, смисъл, тепърва трябваше да се избира изпълнителен директор, тепърва трябваше да се избира тренерски екип, тепърва трябваше да се говорят с футболисти, защото ние след 31 май, де-факто останахме с 0 футболисти, 0 хора като администрация, защото много хора бяха съкратени, други хора излязаха там в неплатена, общо взето в администрацията имаше един човек, това беше главният счетоводител. И тогава, когато нещата март-април трябваше да се случат, да се търси алтернатива следващата година, дали да дойдат и да кажат, ние като тренерски екип, доволни сме от вас, дайте да предподпишем договорите, дайте да предподпишем, вие ще кажете кои футболисти на вас ви трябват. Общо взето,
като 31 май, като излязаха, нали, смисъл, изтекаха договорите, трябваше да има вече на личен състав 10-12 човека с договори, тренерски екип ясен и покрай това да става ясно какво следва от тук нататък. А ние след 31 май, пак ви казахме, имахме 0 футболисти, нямаше тренерски екип, нямаше администратори, нямаше домакини, нищо нямаше. И което за един тренировъчен процес, за един спортен клуб, който иска да играе професионален футбол, за мен това е пагубно. Смисъл такъв, че няма как на 20-ти, примерно, някой май да кажеш правим отбор и на 22-ти отбора да е на линия. Значи, спорта, в частност футбола, особено в селекцията, трябва да се мисли месеци напред, да не казвам, че сериозните отбори мислят и с години напред, но ние сме далеч от това нещо. Но пак ви казвам, че ние изтървахме изключително много време тези месеци, когато беше обявено извънредното положение. Имаше достатъчно време, спокойствие да се работи точно за това какво следва следващата година. Ние пропуснахме това време и в последствията в момента са такива, каквито са някакви ситуации, които даже и аз не съм наясно, нали, до каква степен. И стана ясно последно, че нов изпълнителен директор ще има, това е Койчо Желев, който е баскетболен тренер, баскетболен съдия и бизнесмен в момента. Ти как би коментирал тази номинация? Аз не съм сигурен всъщност дали той има да, това. Да, познавам го, смисъл така. Аз също го познавам, даже на мен ми е бил тренер. Да, лично не съм. Познаваме. Адмирации за това, че човека се е наел, защото до негото, аз даже не знам дали принцип той не е назначен, може би е дал устно съгласие, защото има процедура там, мисля, че 2 юли да, е общо събрание, да, на което трябва да стане размяната. И адмирации за това, че е приел, не знам дали знае в какво с какво захваща. С какво захваща, да, дай Боже да е наясно, дай Боже да тръгнат нещата, да се справи, защото аз пак казвам, не искам да как скептично да говоря, но нещата не са добре, чисто финансови, клуба има задължение. И там нататък всичко зависи от как ще продължи финансиране. А има ли дълго ръководството от миналия сезон към вас, към тебе, към футболистите, тренерски щаб? Да, има общо взето. Ние затова събирахме по време на пандемията, правихме ни споразумения. Смисъл такъв, че ние влязахме положението на клуба. За април месец излязахме цялото спортно-техническо ръководство, плюс футболистите в неплатен отпуск. Само и само да имахме зими премии, ръководството се подписа под това споразумение, че ако ние се откажем за тия априлски заплати, ще ни се изплатят премиите. До ден днешен премиите е факт, че не са изплатени. Както и, не знам, заплата за май виси. Лично аз бях на едно от последните събрания и казах, че ако наистина няма тренировъчен процес, както и нямаше, нали, първенството не се доигра, лично аз ще отиде и ще разпиша да си намаля и за май месец 50%, което е факт. Може би там 3-4 човека сме го направили това жест пак към клуба. Но е факт, че тези премии висят, майски заплати, нали, то е месеца юни още не е изтекал, до края на юни е дата, която трябва да се изплатят майски заплати. Не знам ръководството как ще прецени в този момент, но това е, че има, да, има задължения, които не са платени. И интересното е, че как нали, почва да събират футболисти, при положение, че тези футболисти, които са в това число с задълженията към тях, скил, че им звънят на тези хора и им предлагат нови договори, при положение, че имат стари задължения към тях. Вече там е въпрос на договорка между футболисти и ръководството. Но лично аз, ако бях на тяхното място, щях да си поставя условията да ми се изплатят старите, за да видя, че наистина нещата са в смисъл изчистени и оттам нататък се работи на чисто. Няма как да аз да получавам, имам премия да получавам от ноември месец, също време предлагат договор за следващата година. Просто, ако от мен зависи, няма как да стане. Ти конкретно или да знаеш някой от футболистите, които имате да получавате пари от Нефтохимик, обмисляте ли някакви съдебни дела, за да се вземете дължимото?
Значи лично за мен, аз съм се разбрал с ръководството тогава на това събрание, през годините и друг път съм оставал пари. Общо взето, пак казах, ние се разбрахме за май месец, ако няма тренировъчен процес да разпиша, аз стоях, разписах 50%, ако ми изплатят, ще бъда благодарен, като не ми изплатят, общо взето ще тежи на тяхната съвест, аз лягам чиста глава. Така че няма да, общо взето, тук за 500 или за 1000 лева тръгнем да се съдим, това е чисто говоря от моя гледна точка. От друга гледна точка на футболистите, всеки си има глава на винетите да преценя в тази ситуация как да действа. Така че това е, което мога да кажа по този въпрос. А според тебе, така, правилен новия подход на новото ръководство да бъде вкаран спортно-технически щаб от друг град? Защото четах така едно изказване на един от членовете на съвета на директорите, който каза, че нали, на вас са ви предложили оферта, но са предпочели да вземат външен екип, защото външен екип ще е психически необременен, каквото и да означава това. Не, сега в интерес на истината нашите ръководители направиха максималното да заложат на нас местни хора. Това е факт. Другият въпрос е, че нямах, може би, как да кажа, смисъл такъв, че те знаеха, че разполагат с хикс лева и предлагат това, което могат да осигурят като финанси, което не е достатъчно за професионален футбол. На време моята майка, аз си казах, мамо, искам да отида на кино и тя вика, Станимир, отиди. И аз вика, ма нямам пари. Щом нямаш пари, няма да ходиш на кино. При нас нещата се получават така. Даже някой може да го потвърди от ръководителите. Аз на последния разговор с тях, когато ми, нали, говорихме за да ме предлага за старши, аз казах, хора, това, което си говорим, общо взето, не се вързва с професионалния спорт. Затова отива се на място, където е началника, всички знаят кой е началника, и се казва, ние нямаме възможност да играем професионален футбол. Ако началника каже окей, има една приказка, по-добре ужасен край, отколкото ужас без край. А кой е началника? Защото май нещо се размиха. Началника, да, е, дали кмета, дали общината, общо взето, аз не искам да визирам едно лице. Ние сме общински клуб, всички знаят, че 82% акциите са притежават от общината. И ако общината не застане зад гърба в този момент, общо взето, ние другите неща, за мен е, както си говорим там и в Събликалната някой път, ние изнасилваме футбола. Смисъл такъв, че тръгваме против всякаква логика да работим. И си казваме, че сме професионален клуб, а също време сме на ниво аматьорщина. Само че аз чувам част от феновете твърдят, по-добре да съществуваме, да имаме отбор, отколкото да се затрием и да изчезнем. Окей, затова аз съм тук при вас и говоря, не съм днеска на следобедна тренировка. Аз пак ви казвам, че това съществуване на мен не ми е окей. Смисъл такъв, пак да повтарям, че ще ходя до Радомир и да мисля дали ще падна с 3 или с 7, на мен не ми е окей. Ако някой друг му е окей, в момента той сигурно се е договорил, приел нещата, макар че аз имам информация, че това, което беше предложено на мен като бюджет, няма да е това. Бюджетът е бил други цифри. Това е информация, която аз не мога да... Завишен. Да, завишен имам предвид и затова са съгласили другите въпросите хора. Но пак ви казвам, че това са тяхно виждане, как ще вървят нещата за напред. Аз на въпроса на Георги отговорих точно така, че на мен това не ми е окей, просто отбора съществува и да ме бият като тъпан и да се превръщам в мазохист. Няма как да стане. От тази гледна точка, не е ли по-добре за клуба да започне примерно от трета лига, ако ще се залага на млади футболисти с по-нисък бюджет, за да не се трупат излишни разходи в и без това сложната финансова обстановка? И за да го няма това, което ти казваш, да се чуеш дали я паднеш 3 или с 5 гола. Значи, ако трябва да върна лента назад, аз в 2016 година бях спортен директор и в качеството на спортен директор имах така няколко срещи в общината, включително с господин Николов, включително и с шефове на партийни лидери тук на местна почва. И общо взето аз казах моето становище, че когато един клуб има 2 лева, единият лев трябва да го даде за футбола, на смисъл за първи отбор, другия лев трябва да се вложи в инфраструктура. Когато ние нямаме инфраструктура, когато нямаме ни Събликалне, когато нямаме един офис, ние нямаме на един квадратен метър трева, ние нямаме една седалка, наша, лична,
Няма как да говорим за професионален футбол. Значи общо взето идва, да, сега в момента давай, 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 ще правим професионален отбор, идват пак екип от София, идват футболисти от, от градове, изпалая, села и паланки, идват, взимат тук каквото могат да вземат и след една година общо взето пак няма да има нито отбор, няма да има нито база, нищо няма да има. Мисълта ми, трябваше още през годините, на въпросите отговарям, да, на по-ниско ниво се играе, с по-ниски заплати, с наши момчета тук да се развиват юноши, да се държи някакво ниво, В група, но да се случва нещо извън терена. Смисъл такъв да се направи тук едно игрище, да се направи една съблекална, да се направи един офис, нещо да се случва извън терена. На терена да, В група, но тези неща след като се изградят, след година, две, три, Созопол може би бяха пример. Смисъл такъв, че момчета там си играеха в В-група, ВВ, но стадиона се правеше, направиха там изкуствен терен. В един момент прецениха, че могат да се качат в професионален футбол, направиха го. Общо взето някаква последователност. Ние тук от години налием нещо от пусто в празно. Смисъл такъв, че ние сме, нямаме, пак ви казвам, нищо като база. И на това, че нямаме база и инвеститори, няма смисъл спонсори как да се появят, да дойде нещо да спонсорира някой, нещо, което общо взето няма нищо. И затова ти казвам, че да, правилното беше за мене да е на по-ниско ниво футбола, нали, пак да се връщаме на твой въпрос за феновете. Да, това, че отбора е в В група, нищо страшно, не сме Барселона, Реал Мадрид. Много по-сериозни отбори са играли на ниско ниво, за да общо взето да изчистят тези дългове, да стъпнат на една здрава основа, да има нещо извън самия отбор като инфраструктура, оттам нататък леко по леко да се гради. Няма как една къща без основи да тръгне да я построим. Просто трябва да има визия за бъдещето и да се надгражда постепенно. Да, тук от години се работи само на парче, на парче, на парче, без да се мисли за в пренос години напред, 5, 6, 10 и така. Добре, толкова ли няма кой да послуша футболни хора като теб? Ими, не знам, смисъл, аз винаги където съм се срещал, без значение, с управляващи хора, с приятели мои, с съмишленици му, без значение. Винаги съм казал това, което мисля и затова съм тук, аз пак ви казвам, че почнах с това, че аз не съм дошъл да плюя то, он е или другия. То не е и за това предаването. Да, аз съм дошъл да ви кажа как ги виждам аз нещата и как трябваше да случат за мене. Защото факт е, че при 4 години отбора играе последния матч, се върна пак, последния матч играе в Б група и се решава дали ще остане в Б група или ще спадне в В. И ние след 2 месеца отиваме в А. Това какво ще рече? Че ние не сме готови за Б. И видяхме, че общо взето, нали, там рестарт на първенството, какво беше преди 4 години, поканиха и ние отидахме. Защо отиваме там? Да се похарчат ни 2 милиона и половина, 3, близо. И след една година отбора беше в Б група. Няма база, няма футболисти, дългови, които още даже в момента висят някои дългови към футболисти от преди 4 години. А доколкото знаме, към НАП има дългове все още? Ми, чак към, в... Към да, има. Значи задълженията са порядка там на 500-600 хиляди лева към различни институции. Това също е проблем. Еми, да, проблем е, естествено, проблем е. Добре, отбора се върна в Азур. Феновете го искаха това нещо или поне афишираха, че го искат. Но идваха малко фенове. Според тебе защо? За мен е абсолютно... Аз си казах моето мнение и пак го казвам, че за мен е абсолютна грешка това нещо. Защото това е допълнително обременяване на клуба. Не знам дали сте в нещата. То договор с ФБТ е... Чуха се неща. Два или три договора са с, нали, самия ФБТ към Пропарти, футболна клуб към Пропарти и общо взето така са вързани нещата, че ни ФБТ плаща за това ние да играем на Лазур, но следващия момент футболна клуб плаща да се пострива тревата, да се полива тревата, заплати на работници. За които се чу, че са много интересни заплати. Ми да, може би те са най-скъпите попълнения в екипа. Смисъл такъв, сметни треньори, футболисти, те двамата работници, нищо против тях, познавам ги и двамата, уважавам се, но пак казвам, че нещата не са някакси рентабилни за самия клуб за този договор, защото само ще кажа, че ние за два мача изграхме Лазур и може би вече клуба дължи, цифри не искам да изпадам, дължи сериозна сума към
към господин Събев или там господин Киряков, не знам смисъл точно как са нещата, но факт е, че клуба дължи пари на базата на това, че ние играем на лазур. Да, ако феновете бяха 10 000 души или 5 000, айде да не отиваме 5 000 души и да кажат ни в Созопол няма идваме на стадион Лазур да дойдат 5 000 души, да кажем да, заслужава се. Но при положение, че в Созопол идват 100 човека, а на лазур идват 150, за самия клуб не беше рентабилно това нещо да се връщаме да играем на лазур. И пак ви казвам, че това само е пак някакви задължения трупа към футболния клуб. Да, това са утежняващи фактори. Според тебе, защо самите фенове не идваха? Да, че това от смисъл, че не идват фенове на нашия стадион, се случва, може би, по всички стадиони. При положение, че нали, гледаме, че вече на армията и на Герена нещата не се случват така, както бяха преди години. И с Ботев, както излязаха на Коматио, нали, там зад вратата пълнат една трибунка. Не? Смисъл такъв, че нещата са глобални. Не мога да кажа точна причина защо не идват. Може би качеството на футбола не е това, което очакват. Може би хората всеки ден имат проблеми и проблеми на главата и вече не им така до спорт, до футбол. Нали? Пак ви казвам, че за мен нещата не са точно определени, но те не идват, защото Ерикос. Естествено, че причините са комплексни. Това е процес, който трябва наистина доста години. Ми, да. Преди 90-те години, се спомня, аз бях тогава студент в София, на армията идваха 15-16 хиляди души, средно, без значение с кой играят. Абсолютно. Ето затова ти казвам, че не е проблема в Бургас, защото казват сега, ама тук е футбол. И ЦСКА и Левски си играят на смисъл на ниво, което са играли винаги, но преди ти сам каза, че за всеки един матч по 15 хиляди души. Сега и аз миналата година бях и на Герена, и на армията, имаше по 1500 души, нали, което за София, за отбори като Левски и ЦСКА, общо взето, крах. Точно. Левски сега живнаха покрай те истории с нали, това, че и те имат финансови проблеми. Общо взето синята идея така са обедини, нали, да покажат, но въпреки всичко не е това, което беше преди години. Едно от нещата, пак казвам, че нали, качеството на футбола не е такова, каквото може би искат да гледат. Но другото, аз казах, че самия живот стана така по-труден, всеки има се сблъска с различни проблеми и това може би малко или много всеки се затваря в себе си, няма го това, ще тръгваме на матч, 20 човека се организираме и отиваме, това го няма сега вече всеки с своите проблеми. Добре, мислиш ли, че в момента това, което се случва в Нефтохимик е решение на проблемите? За мен не, за мен е, общо взето тук е може би... как да кажа, отбиване на номера за момента. Не знам кой какво цели с цялата тази ситуация в момента, но аз пак казах, че моето мнение беше да отиде да се каже, че по този начин да не се подиграем с футбола, да отиде да се каже стоп до тука, да се слезе по ниво по-надолу, пак да не се връщаме за нещата, но на въпросите отговарям директно, за мен това е отбиване на номера. Добре, от думите те звучи, че Нефтохимик продължава да се върти в един омагиосен кръг. До кога? Значи по начина по който се случват нещата, може би, аз нямам отговор на този въпрос, но по начина по който се случват, но може би много време този омагиосен кръг ще продължава. По начина по който се случват. А ако има, аз да казах, някакви други по-така генерални решения, като това да ви кажа, че трябва да се прави инфраструктура, да се слезе на по-долно ниво, да се обръща изключително голямо внимание на школата. Ние говорим за школа, школа, школа. Ами нашите деца, тук е момента да кажа, че нашите кадърните деца, не че тук, които са останали, са некадърни, далеч са мислата, но има и такива, които са, нали, от пръв поглед кажа, що е супер. Но те, като станат на 12-13 години, изчезват от Бургас, отиват по другите градове, защото им предлагат спане, храна, обличат ги, стипендии вече почнаха да им дават, точно така. И ни в един момент, нали, тренировките в школата са, смисъл тяхната работа, как се обесценява, смисъл такъв, че работиш от 7-8 години, взимаш дете, стане на 12-13, нали, почва да ти да те радва, че почва той да качество да проявява и следващия момент той е в Ботев Пловдив, следващия момент той е в Левски, следващия момент той е в София.
в Лудогорец. Защо? Защото просто тук нашите условия са такива, че на един терен 3 набора, всеки ден сме с раницата на гърба, не знаем къде ще тренем, той е никато професионален клуб. Всеки ден аз излях на тренировката с раницата на гърба и не знам, тръгвам към Изгрев и не знам къде ще тренам. Тук, там, на 5-то, на 6-то място. Нещо за един професионален клуб, което не е, е много важно. Нали? Като цяло бургаския футбол се срина последните 15 години. Да кажа 10, хайде. Каква е причината според теб? Причината, основната причина за мен е, че и двата отбора нямат бази. Това е основната причина. Значи всички знаем, че бази са в частни ръце. И оттам тръгва най-големият проблем. Нямаме бази, аз споменах по-рано, че като нямаме бази, инвеститори много трудно могат да се намерят, смисъл такъв да дойде някой да каже, аз взимам Нефтохимик, ма кое взима? Смисъл, взима сега в момента и ако беше дошъл някой, ще да каже, взима нищо, защото нямаше и футболисти. Преди години, примерно, имаше футболисти на договор, да кажеш, нали, взимам 10 човека, от които мога, примерно, да продавам 2, 3, да някакви пари да избия. Как да дойде инвеститор при положение, че двата отбора нямат бази? Да, ако дойде инвеститор, ще вземе дружество без активи, но с задължения. Абсолютно. Значи трябва да е някой луд. Не си говорим истината. Аз всъщност за някакви италианци се заговори. Аз... Дори... Също... Нашата медия пусна, че става въпрос за Бенедето Манчини или... Нямам така точно конкретна информация. Знам, че има някакви мистериозни италианци тук, които са срещали на ниво община, на ниво спонсори, ходили са, гледали са базата, аз не знам коя база гледат, тя е общинска база в Изгрев, тя не е база на Нефтохимик, не знам какво са гледали там. Без значение, има такива хора, дай Боже да се случат нещата, смисъл да дойдат тези хора, да инвестират пари, това, което говорим, нали, така в коментара казваш, инвестират в школи, това, хора, които са близо до футбола, менеджери, нямам идея какви са, що са, дай Боже да се случат и общо взето отбора да се намери така собственик, който инвестира и мисли за бъдещето. А мислиш ли, че ще инвестира, защото е с доста спорна репутация сеньор Манчини? Първо искаше 10% от Левски, също обещания за не знам колко бюджет да налива. След това искаше Локо Верея, Локо Пловдив, Локо София. От всякъде до... Мисля, че и в Дунав са били преди няколко месеца. И в Дунав имаше някакви мистериозни италианци. Значи, не знам, просто аз се надявам да дойдат, просто без задни помисли, да дойдат и наистина да развиват футбола. Това се надявам. Аз като човек, който съм бил толкова години в Нефтохимик като футболист и като нали, посещение за обстоятелствата на други длъжности съм бил, аз се надявам да дойдат хора и да вложат пари и пак ви казвам да вложат пари в правилното място. А правилното място е инфраструктура, да могат да се развият тия нашите деца, пак казвам, тия нашите деца да останат тук, защото когато условията тук са перфектни, аз мисля, че да, може би ще има пак изтичане на кадри, но те ще са в процент, в пъти по-малко, защото Бургас, нали, всички знаем, че идеално място, нали, ако всичко си е точно както, примерно в Ботев 6 терена, в Стара Загора 6 терена, смисъл такъв и Бургас, ако се направи, даже преди години пак, като се срещах с ръководството общината, нали сега вика, ще строим стадион. На нас стадион на този етап не ни трябва, хора, разберете. На нас не трябват игрища. Игрища, за да може тази младеж да тренира и да играе там. Защото построяваме един стадион. Някои деца ще отидат там да тренират и да играят. Ми няма. На нас не трябват терени. От там нататък, когато вече ние разберем, че има деца готови за професионален футбол, да, ще се дигне нивото в мъжкия футбол, ще се влее в първа лига, ако трябва. Да, тогава ще дойде сигурно момента и за стадион. Ама защо правим стадион при положение, че ние нямаме игрища? Нямаме пълнометражни игрища, между другото, в Бургас, което е проблем вече при по-големите набори. Да, то това е най-важното. Смисъл, че да, смисъл за по-малките съм съгласен, че може и нали, на по-малки терени, макар че какво значи по-малки тези игрища, които се направиха в Славейков, там да не ги изброявам всички. Ами там 15-18 години. Няма как да тренирам. Ма даже вече и 10-12 годишни деца, пак ви казвам, че тези игрища са... Футбол 11 е абсурдно. Да, то футбол 7 не може да тренирам там вече в тези площадки 20-40 някак да стане. И затова ви казвам, че на нас не трябва игрища. Това е. Ние в момента, кажете ми едно игрище, където нали, изградено от общината и да кажат, тук може да се тренира
То без проблеми, няма такова. Черноморец плащат найем, ние тук играем, плащаме найем. Не знам, Звездичка направиха някъде изкуствено... Ми в университета направиха едно. Да, някъде там в университета са направили, аз не съм порал да го видят. Не знам те как са, дали плащат найем някакъв или не плащат, нямам идея, но пак ви казвам, това за град като Бургас е изключително недостатъчно като тренировъчна база за децата. Ми трябва да се мисли с перспектива, много години бяха пропуснати, изтървани. Добре, като каза много изтървани години, да попитам Станимир, ти беше част от златното поколение на Нефтохимик. Къде се щупи нишката и какви са ти чувствата като част от това наистина златно поколение, като виждаш тази раздруха в момента? Еми... Защото его там е точно базата, за която ти говориш. Аз мисля, че 3 или 4 стадиона скоро си ги смятах след 89-та година построени. Един е бившия стадион Нефтохимик, сега Лазур, ФБ-та арена вече доста е... Не знам къде се щупи. Значи, общо взето... Аз и на друго място съм споменал, че като върна лента назад, точно тогава тази там 90-те години, 93-та, 4-та, нали, 5-та, успяхме да съберем отбор, общо взето недоказани футболисти, я така ще го кажа. Смисъл жадни за изява, за победа. Начало всички знаехме, че имахме един страхотен тренер в лицето на Димитър Димитров, който успя да излече максимума от всеки. Всеки дигна нивото при него, научена на неща, които до този момент, нали, сме изоставали, дали в тактическо, дали в техническо, във всяко едно отношение. И може би тогава се получиха точно нещата, че бяхме събрани кадърни момчета, жадни за футбол. И нещата така се получиха. Смисъл такъв, че да не пропускаме човека, който стоеше отгоре на пирамидата, господин Порточанов, нали, желязна ръка, дисциплина, общо взето, как викат, строг и справедлив. И с него винаги през годините е имало търкане. Но пак ви казвам, съвкупност от това, което ви казах, Порточана, Димитров, ние като колектив, нещата се получиха. Къде се скъсаха, може би... от този отбор, когато, нали, 2-3 години, 4 стигаш едно ниво, оттам нататък трябваше да има така плавна приемственост, докато ние малко изкуствено бяхме събрани и оставени на едно място. Значи визирам това, че всеки от нас имаше предложение. Аз имах предложение, Митко Трендалов имаше предложение. Да не изброявам, нали, всички футболисти, които бяха в това поколение. Тошко Янчев се измъкна само. Да, Тошко Янчев се измъкна. Смисъл, даже Тошко вече на по-късен етап. 2000-та година. Да, аз ти говоря за 97-та, 8-та, 9-та, да. Тогава изтървахме, може би, нишката да се даден футболист да излезе, клуба да вземе някаква прилична сума за него, да инвестира в други такива като нас. И нещата щяха да се завъртят. И вече от там нататък, когато и собственик на стадиона стана господин Събев, това е другото вече, че, нали, стадион стана в собственост на частно лице. 2004-та вече всички знаят, че аз се откъснах, излязах от Нефтохимик, нямаше ме вече, нали, като и там година след като излязах от отбора, той изпадна в следващата година и там нещата вече тръгнаха тотално тръгнаха надолу. Тогава бе създаден другия проект, ПСФК Черноморец, апортирането на стадион Черноморец. Да, тогава може би това подейства за, Георгия прав, че това подейства за по-бързаното слизане надолу на Нефтохимик, може би така го пуснаха по парзалката. На базата на това, че сега той ме подсети, че да, Черноморец тогава тръгна да дига глава. Нали, всички знаем, че 2009-2010, когато дойде Балъков, да, общо взето тогава Черноморец се сплува така, Нефтохимик там или Нафтекс, тогава през годините беше сълкатуши нагоре-надолу. И така, пак и тук причините са комплексни. Не мога да кажеш, защото това се случи, защото това не се случи. Аз, моето мнение е, че пак казвам, че се е старал момента, когато даден футболист можеше да излезе, да се вземе друг на едното място. В един момент ние така доста време останахме тук на едно място. Губиш мотивация при всички положения, кой каквото ти говори. Ти изчерпваш се за един. Да, точно изчерпва се. Нямаш ли, ето аз давам за пример за себе си, че на 32 години излязах в чужбина и аз те първа започнах да се доказвам пред нови хора, пред ново ръководство, нови фенове, нали, колеги. И
аз на 33-4 години може би играх най-силно си футбол като професионален футболист в Казахстан. Защо? Защото пак ви казах, че мотивацията е водещо нещо във всяко едно начинание. Няма ли мотивация, общо взето, каквото и да правиш, няма как да стане. А в Казахстан си ми казал, че самите изисквания са били доста сериозни. Моля? Говорили сме с теб в частен разговор, че в Казахстан изискванията са доста сериозни и футбол се развива като цяло. Ми, значи... Част от тях са по старата руска методика. Абсолютно, да, абсолютно. Значи натварването са, в, да не кажа в пъти повече, но и аз на други места съм казал, че чисто спортно-технически нашите футболисти са ниво над казахите, но там има едно но, което може би приравнява тези спортно-технически качества и даже тяхното излиза напред, това е характера. Значи общо взето това са футболисти, които не се плашат ни от противник, ни от терени, ни от време, дали ще вали дъжд. Нали, ние сме играли, аз съм играл от минус 30 до плюс 47, съм играл в Казахстан. Не ги притесняват тия атмосферни условия. Общо взето са по-характери, по-мотивирани, мобилизирани, чисто спортни лични, пак казвам, че са по-слаби като нас футболисти. Но това компенсира и затова естествено следващите години, аз вече от 2010 не съм там, постоянно комуникирам с приятели. Нещата се развият много в правилната посока. Факт е, че най-добрите тренери нашите бяха събрани в визирам Мари Стоилов, Херо, Стойчо Младенов, Николай Костов, Никола Спасов беше там за малко, Дерменджиев беше за малко, Илян Илиев беше с единия крак подписал, нали, там се случкани неща в клуба и общо взето фалира. Но това са, ето изброих топ треньори, които в един момент бяха събрани в Казахстан. Значи какво трябва да... Защото, да, финансите са едно от нещата, които мотивират, но тези треньори, които ги изброих, вие мислите ли, че само заради финансите са там? Явно има условия, има и вижда се и перспектива. Явно... Абсолютно, има вече във всички градове направиха терени, направиха академии. По мое време, аз 2004-2005 година, като идах, моят отбор Тобол, даже не знаех имат ли школа, нямат ли. Докато сега вече имат академия с терени, с това, инвестират, развиват се в правилната посока и нещата се получат. Да, откъм националния отбор още нещата не се получават, но аз мисля, че е въпрос на време и там нещата да тръгнат в правилната посока. Що се работи правилно, докато при нас е регрес, особено в България? Това е само ние стоим на едно място, ние мисля и даваме и назад. Ми, да, смисъл ние тук... Особено в Бургас да не говорим. Не, да, Бургас, ясно говоря като цяло българския футбол, защото не знам, преди две години ли младежкият национален отбор беше в една група с Казахстан, с Люксембург. Казахстан дойде тук, мисля, че Хиксли, Билина, Люксембург ли има нещо второ. Имаше някакви такива аномали, където това преди 20 години няма как да си го даже помислиш. Тогава имаше и футболисти много изградени. Но, и, да, пак стигаме до там, че материалните бази. Да, в някои градове се направиха добри неща, опитват се работят професионално. Адмирация за това, което се случва сега в Благоевград. Общо взето, нали всеки ден аз чета, виждам терени правят. Общо взето се вижда, че нещата се случват по начина, по който трябва да се случат. И рано или късно, може би, ще берат плодове. Добре, на края на предаването все пак искам да те питам. Вярваш ли, че ще излезе от БАТО тук, специално местния футбол? Визирам, както някакви ми така е Черноморец. Да, ако мога да добавя, какво е бъдещето на Станимир Димитров от тук нататък? Това разбира се, да. Значи, на въпроса на Георги, смисъл, някой път му обвиняват, че съм песимист, аз никога не съм не съм бил песимист, аз съм винаги реалист. Смисъл такъв, че това, което в момента, по начина по който се случват нещата, аз не виждам сериозни мотиви нещата да тръгнат нагоре в правилната посока. Това е моето скромно лично мнение. Това, което се случва в момента, аз пак ви казвам, няма когато 2-3 месеца нямаше футбол и ние общо взето, не знам, се търкаляхме по леглата вкъщи, това нещо трябваше пак да не се повтарям да се случва. Няма как 20 дни преди началото на новото първенство, ние ти първа днеска да почва първа тренировка, ама с кого ще почваме, как ще почваме. В момента сигурно няма един футболист на договор до ден днешен, защото ти ми задави въпрос за изпълнителен директор, но до 2 юли няма как да се случи, защото той де-факто е никакъв, той е устна договорка.
Дата тогава ще се официализира цяло. Точно, до 2 юли той клубът е блокиран. Това нещо трябва да се случи много по-рано. И затова ти казвам, че както по начина по който се работи така днеска за утре, па утре за други ден, аз не виждам сериозна перспектива. А за, на твой въпрос, общо взето, твое бъдещето, пожелавам успех на отбора. Аз ставам фен на отбора. Не съм от тези, които вече съм зад борда и бля-бля-бля, няма. Хората, които ме познават, знаят, че съм такъв. И такъв си остана. Почивам, гледам, ще хоря на мачове, ще аплодирам. И така. Общо взето... Може ли да тръгнем скоро на тренерския мостик? Аз и на други места съм коментирал, че аз не се взимам на сериозно смисъл. Не ми е фикс идеята да ставам някакъв страшен тренер. Защото така, имахме тук противоречия с други хора, нали, общо взето, нали, къде шал съм да хоря, аз никъде не съм събрал да хоря. Аз ако искам да хоря, хора на екскурзия и се връщам. Смисъл такъв, че ако отбора в някакъв момент реши, че аз имам нужните качества да помогна под някакъв начин, аз съм за. Ма да тръгна на някакви експедиции, Горна Оряховица, това абсолютно това няма как да стане. Смисъл такъв, че тук съм си, ако решат, че мога с нещо да помогна в даден момент, съм. А иначе ще почувам, ще търся нещо друго по-така разнообразно извън футбола и ще видим какво ще стане. Живот и здраве само. Успех. Благодаря.